Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Георгиев пита дали е вярно, че в болида на Михаел Шумахер педала за подаване на газ е бил отляво и дали има друг пилот, който в момента използва подобна техника на каране. Доколкото си спомням, педала за подаване на газ на Михаел Шумахер беше от дясната страна, а с левия крак той спираше. Той беше така един от първите пилоти, които използваха тази в момента абсолютно повсеместна техника на каране. Рубенс Барикело, например, в началото на тяхната дори съвместна работа, писали сме го в списанието, даже си спомням схемите, които сме показвали, беше свикнал да спира с десния крак и трябваше да свиква с тази нова техника. Не ми е известно да има пилот, който да подава газ с левия крак, да спира с десния крак. Всички от годините в картинг още свикват с тази техника десен ляв крак. Не мисля, че и в картинга някой може да прави някакво обръщане. Това би било сложно, скъпо за всяко състезание, но нямам информация, поне аз, да има подобен начин на управление. Всички са вече с този стил на каране. Десен крак подават газ, с левия натискат спирачката и вече във все по-тесните кокпити няма го и това, както на времето приплъзваха леко, натискаха, когато бяха три педала и със съединители играеха. Тия неща вече са далече в историята. И затваряйки въпроса, не, нямам спомен Михаел Шумахер да е подавал газ с левия крак. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.